Днес 7.12.2013 година правя първото видео от там, където ви свърши паметта преди близо 2 седмици. Намирам се на Кумата. Височината около 1800 метра надморска височина. Тук ремонт още не е довършил. От тук нагоре е късата пътека пешеходната за Черни връх. Направо е ски пътя. От тук е късата пътека за към Златните мостове. Аз продължавам напред. За да излезе от тази пътека, която миналия път вървях между хижа Еделвайс и Кумата, тази, която е ниската и минава под хижа Звездица. Ето го и кучо там, където седи на топа. Миналия път ме лоя, сега му е студеничко. Да, ето така. Днес маршрута е от нас Княжево, Магнолиите, Белата вода, Тихия кът, Дендрариума, Белите брези, Златни мостове, хотел Елица, пътеката към Планинарска песен, Борова гора, Боерица, Кумата и от Кумата тук загатнах миналия път за една пътека, която се спуска от лявата страна на Кумата. Ето е пътеката. Тук, виждате. Сега ще покажа тук. Това е ски пътя за към Конярника и Черни връх. Ски пистата. Тук миналия път ми свърши паметта. Ето. Кума, Златни мостове, Планинарска песен. И аз тръгвам надолу. От тук Кумата. Спускам се по тази пътека към Ветровала. Оттам имам две възможности. Да се кача малко към хижа Офелиите, което ще направя днес, за да поздравя моите приятели от ски школа Мачирски за началото и за успешен нов ски сезон. А другия вариант е от Ветровала направо да се спусна директно към Златните мостове. Тъй като пътеката създава илюзиите, че има сняг, но отдолу е ледена, тъй като миналата неделя валя през целия ден дъжд и е опасно, а пък и тук има първоначално наклон, който не е много голям, но все пак е наклон, но е много приказно. Днес се смениха всички възможни метеорологични условия. В ниското силен вятър, тук вятъра не се усеща, защото боровете са 40-50 метра, ето виждате за какво става въпрос. Страхотна природа. Слънце, снеговалеж, дори тук снеговалежа е много лек. Най-силен беше в областта между Дендрариума и Белите брези. Ето така тук. Виждате за какво става въпрос. А тук има едно препятствие. Минава се по едни морени, които в момента са затрупани от сняг. Ето виждате. Та е другата малка река. Не знам дали се чува реката отдолу. Това е Владайската река. Тя извира малко под Черни връх. Всъщност там извира две реки. Студена и Владайската река. Сега тук да внимавам да не пропадна, че поне метър и нещо. Ето това е природата. Страхотна природа. И от Офелиите след това се спускам надолу към хижа Малинка, хижа Панчо Томов и на Златните мостове. Смятам за сега достатъчно.